Природен парк Персина. С площ от приблизително 22 000 хектара, Природен парк Персина е уникален за България. Въпреки че наскоро създаден през 2000-та година, той е единственият природен парк, разположен на река Дунав, за запазване и възстановяване на влажни зони по Дунав. Уникалността и значението са били причините, поради които е обявен за рамсарски обект с големи площи на заливни гори и блата, декорирани интериори с растителни формации. Най-голямото богатство на парка са птиците. Паркът е дом на над 200 вида и почти всички имат консервационен статус. Тук се намират впечатляващи колонии от корморани, Клидонияс нигра, чайки, чапли, патици и гъски. Заслужава да се отбележи, че има отлични условия за живот на глухонеми лебеди или черни щъркели. Не на последно място, в горите, доминирани от върби и тополи, живеят над 1000 вида животни. Проект. Разработване и промоциране на съвместен природно-туристически продукт. Маршрут. Защитено природно наследство на територията на трансграничния регион Румъния-България е съфинансиран от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие по програма Интеррег 5А Румъния-България.